Битката при Онгъла. Битката при Онгъла противопоставя българската войска, предвождана от Аспарух, и Константин IV, който застанал начело на всички византийски отряди. След тази битка византийският император се принудил да сключи мир с българите, а България била призната за държава. Този сблъсък се състоял през 680 година, но за да разберем как се стигнало до този момент, трябва да се върнем няколко години назад. Аспарух и неговата армия произхождат от държава, известна като Стара Велика България. Аспарух бил третият син на Кубрат, последният владетел на тази държава. След смъртта на Кубрат държавата се разпаднала, а петте му сина се разделили и разпръснали. Всеки от тях поел по собствен път. Първият син, Бадбаян, останал да управлява бащините си земи, но през 668 година държавата била превзета от азарите и спряла да съществува. Вторият син, Котрак, се насочил на север и се установил там, където река Кама се влива в Волга. Там той и неговите спътници основали Волжко-Камска България, която просъществувала до 13 век. Третият син, Аспарух, е основателят на Дунавска България. Неговата история ще разгледаме по-подробно в това видео. Кубер е четвъртият син. През 680 година той прави опит за превземане на Солун. Опитът завършва с неуспех, а с него завършва и историята на Кубер. Алцек е последният пети син, който се заселва на територията на днешна Италия. Там неговото наследство може да бъде открито и до днес. Ако искате да изгледате видео за синовете на хан Кубрат и тяхната история, може да откриете такова в каналът ми. А сега нека разгледаме събитията, които довели до битката при Онгъла и създаването на Дунавска България. Както вече стана въпрос, Аспарух и неговата армия произлизат от държава, известна като Стара Велика България. След нейното разпадане, Аспарух и предвожданите от него хора преминали реките Днепър и Днестър и се настанили в местността Онгъла. Точното местонахождение на Онгъла не е известно. Най-разпространената теория е, че се намира в днешна Северна Добруджа. Първите 10 години след тяхното заселване преминали мирно. Не се стигнало до инциденти с ромеите. През 674 година Константинопол бил обсаден от арабите и битката с тях погълнала целият византийски ресурс. Това дало на българите възможност да атакуват земите около Дунав и някои черноморски пристанища. Ако видеото ви допада, харесайте го, абонирайте се за канала и го споделете с приятели. Благодаря ви! През 680 година, след като вече бил отблъснал арабските нашественици, Константин събрал голяма армия и се насочил по суша и вода към българското укрепление. Той лично възглавил кампанията. Какво точно се е случило в битката при Онгъла, не е ясно. Византийските историци описват, че българите се скрили в укрепленията си, а на четвъртия ден от обсадата Константин IV казал на войската си, че отива на лечение в Месемврия. Това се разтълкувало от неговите хора като отстъпление от страна на императора, а армията му се обърнала в бяг. Българите, преследвайки ги, убили и ранили много от тях. Резултатът от сражението е известен – пълно поражение за Византия и победа за българите. През пролетта на 681 година българите подновили нападенията си срещу византийските градове и крепости, този път в областта Тракия. Безсилен срещу атаките им, Константин IV се принудил да сключи мирен договор с тях и да признае новопоявилата се държава България. Това бе историята на битката при Онгъла и създаването на българската държава. Посетете канала ми за още интересни видеа.